И така, здравейте хора! Това е едно от новите видеа. Това е поредица на Better on Bedrock, която ще е самостоятелна поредица, само аз. Така де. Заради горе-долу технически проблеми, най-вероятно вече канала ще е само с един собственик и той ще съм аз. Но това още не се знае. Освен това, хора, ако ви харесва клипа, абонирайте се, след като го изгледате. Ако ви харесва, се абонирайте. Оставете по един лайк. И да, нека да започваме. Това е Minecraft Better on Bedrock. Да, нека да започваме. Както гледам, тук имаме някакви квестове. Нека да ги видим. За първи път игра този мод, буквално не очаквам нищо. Така че да. Getting started, first wood. Get at least 3 logs. Трябва да съберем поне 3 лога. Ще получим 4 почки, 25 XP. Окей, става. Така хора, в момента ще съберем дърво. И изпълнихме кой са, да. First wood. Getting started, така. Claim. Взехме си това. В момента ще направим някакви неща. Като гледам тук. Какво? Това ръкавица на Танос ли? Не да рамолет. Окей, хора, не разбирам. Combined elements? Събрани елементи? Окей, странно. Чуват се някакви птички. Или поводявам, или не съм се чуват някакви птички, не съм сигурен. Преди да направим всичко, трябва да съберем, ако поне и тук е така, трябва да убием овце, да вземем храна и да. Ядвам нещо мога да правим с това. 4 пайжна. Значи ако намеря много овце, може да си направя важни неща. Това уич ли е? Окей, защо има уич е така по нормален ден? Не искам уич. Да, пусна ми поизъм. И slowness? Окей. Ма беше лоша идея. Какво това, сърна ли е? Дир, да, сърна хора. О, някаква къща! Окей, ма първо ще направя... един меч. What? Умрях? Така де. Да, нека да си вземем нещата. И да не умираме още, ако може. Ето дървото и всичко. Всяко момento и нещо. Keep it или dust it. Да го махнем или да го задържим? Хубаво, ще го махнем. Да не е това повече. Но отивам да ловят на тази къща. Интересно на кой има в нея. Моркови. Окей. Това е добро нещо. Healthy carrots. Окей. Моркови са пък. Ма не са нормални моркови. Някакви други моркови са. Това какво е? Лъши грас. Окей. Добре, взехме си картофите. Морковите и аз картофите. Така де. Влизаме. Тук има анвил. Варел. Хора, намерихме супер много храна. Това е супер добре. И ябълки. Не. Това е домате. Ясно. Ябълки. Добре, тук какво има? Някакъв пай. Ягодов пай. Още хляб. Месо. Пажоли. Риба. И пазола. Окей. Даже имаме печка. Окей. Ще изпечем малко месо това, защото все пак трябва да имаме храна. От тук още пай. Още хляб. Супер много месо. Няма да вземем лука. Още супер много хляб. Още месо. Още ябълки. И още храна. Това е много добра къща, хора. Още много храна. Гати яката къща, хора.
Буквално това е най-добрата къща като за early game on. Прекалено яко е, поне според мен. Я да видим друго какво има тук. Едно легло. Майка за сега това ще ми е бейса. Не е толкова зле, имам си чест, там ви това, стори догоре. Да, горе-долу става. Като за Basic Home е горе-долу добре. Сега може да си направи една въдица, не. Я да видя как се прави въдица, защото имам някакво съмнение, че не е така. Както по принцип си е. Какво? End Armor? Shulker Armor? Какво? Аметист меч? Копър броня? Окей, този мод е много як. Този мод само от началото ма кефи. Минали са буквално 6 минутки и мода вече ма кефи прекалено много. Така де, нека видим... ето е въдицата. Какво е това? Fishing hook, да. И как се прави fishing hook? Iron. Ясно. Окей, ще направя най-вероятно хлеб. Не, те не мога повече. Ще да се пече храна. И ще отида събера някакво дърво. Като за сега, защото... не, ще се пребера храната първо тук. Защото не искам да разкувам нищо. Само ще взема и тези моркови. Другото няма да взема. Ще вземем отгоре оня лук. Аз мога ли сега да го взема? Мога. Ма няма да го взема. Ама чакай малко, аз що не се засъдя отпреде моркови? Там или код беше. Лук мога ли да се засъдя? Да, мога. По тази логика... What the fuck, тук беше паднал картоф, окей? Морков. Да, морков. По тази логика мога ли да засъдя и домати? Ако може лук, значи може и домати. Нали? Да, засадихме домати. Не съм очаквал да го казвам това в Майнкрафт, ама засадихме домати, което е яко. Окей. Тук има ли нещо да стане? Не, ама някакъв вълк убива овца, така че ще спася овцата и после ще убия. Ще ма кенсалат, няма да убивам това. Има тук някакви сърни. Ще видим какво да ръпват. Месо. Окей. Става горе-долу. Като за се не е зле. Доста сме окей, сега като за храна. Просто да си направим някакво каменни неща. Да. Ще вземам морковите, оставям другата храна, дето взех. Цак. Готово. Ничем да изпълня малко хора. Със сигурност трябва да събера дърво. Тъй, че ще се върнем, когато събера някакво дърво, защото имам прекалено малко дърво. Така де, събрахме горе-долу окей дърво. И да, най-вероятно сега ще съберем камък, защото камъка е важен. Това мисля всичкото да го направим стринг. Или не. Може да се направи тези лък. Да, знам. Май не. Аз ще направим една... доматито вече готово ли е? Да, пише grown. Какво? Това беше много бързо, бе. Лука готов ли? Не, но доматито беше прекалено бързо. Буквално го сложих преди това. Не, след това го сложих. Много бързо, бе. Ясно. Малко да ма кефи тук, как няма толкова много светлина и е малко по-тъмно. Найде. Кирка! Имаме кирка! И става вечер. Ама имаме кирка! Кирка имаме, хора. В бета на Bedrock имаме кирка. Това не го очаквах. Ако искате, мога да правя ревюта на модове. Това не е ревю, това си е просто целява, на който ще бъде. Айде, Stone Age, стигнахме Stone Age. Най-после, бе. Вече сме пещерняци, бе. Пещерняци. Най-яките пещерняци сме ние. С домати и моркови.
Много добре. Перфектно. Така де. Не очаквах да ме бие Уич в първите ми 2 минути от играта. Ама все пак играем Battle on Bedrock, така че не може да очаквате. Може да очаквате всичко от Battle on Bedrock. Може сега някакъв тук Спонж Боб да ми изкочи с и Сквиджорд да ми изкочи с един с околелето, другия с коренята, да почнат. Зад мене. И аз да съм сериал. Тъде. Ара да отидем насам. Окей, да, 1000 скелета. Да, 1500 скелета отпреде. Не, айде. Ой, не. Окей, един е дропна лък. Изстрели. Айде бе, мачке. Айде. Яко, имаме лък вече една стрела. Тежко да бой. Тайде, трябва да идем. Ще изпека тук малко храна. И сега. Ара си направим неща. Един камен меч, една каменна база, една каменна кирка и една каменна лопата. Тъй. Цак. Ако си мислите, че това е плейсмента, не. Плейсмента ми е и така на работите. Ма като нямам брадва, ако път ще имам я лъка и така. Като нямам брадва. Като имам, ми е тук. Така де. Мисля, че сме доста добре като за буквално за началото, защото имаме супер много храна. Имаме добре нещо, може да се каже. Имаме още храна. Какво може да направим? Чест може. Да знам. Наравно нещо от моднатите неща. Ами можем нощи, ако си крафна важно. Или багета. Какво е? Eggplant. Окей. Аз нямах ли такива неща тук? Да, татко. Ще го сложим и него да се такова. Готово. Аз го сложих. Ако доматито е готово, най-вероятно ще го взема. Те са две тук. Това на 50 и това е на 50. Ето домати е готово. Яко. Окей, това помогна. Ой, what the fuck? Лава? Защо и лава имаше? Аз щях да падна в лавата. What, това гръмне... Не. Ти ще паднеш в лавата обаче. Аз няма падна, обаче ти ще паднеш. Падай долу. Давай, падай. О, копър! Добре, това може да е важно. Окей. И... някаква овца. Ела, бе. Аре, бе. Прибихме я, бе. Браво на нас. Тъй, тук има малко мухъл. Айде, стига. Айде да лягаме вече. Тъй. Ти беше много добър ден 0. Много добър, ако питате мене. Вижте колко сме стакнати горе-долу и това не е често с храна. Доста добра е. Тъй, значи ще изпека след малко още храна. Обаче, мисля да отида да експлорна, да потърся нещо или поне да видим какви са ни квестовете. Да видим какви са ни квестовете. Ние не сме ги гледали, така че. Какъв ни е другия квест? Stone Age. Ама ние то сме го изпълнили. Без да сме знали да сме го изпълнили. Окей, после ще вземем нещата. Това кола? И това сме го направили. Окей. Това какво е? Iron. Upgrade your pickaxe to an iron pickaxe. Това казва да се апгрейдим кирката на iron кирка. You require copper tools to mine iron ore. Това значи, че с копър неща може да изкопаем iron, родата.
ще получим 4 кожа и 50 XP. Окей, стартираме квеста. Сега ще вземем тук нещата. Значи от Stone Age вземем 4 торча и 25 XP. Това е добре. От тук какво вземем? От тук вземем 5 кол и 50 XP. Окей, това е добре. Значи ще си направя малко торчове. И така. И другия кол ще го сложа да изпечем храна. И какво има да печем? Това ще го изпечем. Тъй. Ще взема още една кол за торча. Так. 16 торча. Мисля, че е добре. Горе-долу. Да, като за сега е много добре. Какво е това? Това е прилича като Аран Голем ли? Какво е това? Бухъл! Какво? Това е някакъв бухъл? Бухъл? Мога ли да те нахраня с нещо, брат? Не мога. Окей, няма да го храня с нищо. Защо за Бога имаше бухъл? Във водата. Окей. Малко странно, но окей. Абе ще прибия малко тези неща тук, защото ще е полезно. Това е чисто място. Това е добре. Има чисто място. С моркови работи. Не виждам обаче нищо интересно тук. Не, там има нещо. Там има нещо, хора. Евентуално, хора, ще разберете какво е това в следващия епизод. Така че, хора, не забравяйте да се абонирате, да оставите по един лайк и до нови срещи!